Най-класният ни състезател по олимпийско тайкондо Владимир Далаклиев бе награден за спортист на декември в традиционната анкета на Пресклуб България. Това е първото такова признание от медиите за талантливия боец, който миналия месец стана европейски вице-шампион в категория до 68 кг. Първи в историята на родното тайкондо при мъжете. Успехът бе оценен от медиите с 14 от общо 20 гласа. Далаклиев благодари специално на федерацията и на своя наставник, без които нямаше да извоюва толкова големи отличия през 2017 година. През лятото грабна първия в историята народното тайкондо бронзов медал от световното първенство за мъже и жени, а за Коледа си направи още един безценен подарък – сребърен медал от европейското първенство, също първи за страната ни в историята на бойния олимпийски спорт в най-високата възраст. Много се радвам за това, че успях да допринеса за израстването на българското тайкондо. Искам да благодаря на моите треньори, всички, които ме подкрепят, и на Българска федерация по тайкондо в лицето на господин Бинев, за това, че без тези хора моите успехи нямаше да бъдат реалност. В скоро време Далаклиев може да получи златния медал и да бъде обявен за шампион, информира президентът на Българската федерация по тайкондо WTF Слави Бинев. Много вероятно титлата на европейския шампион, който той, с когото те играха на финала, да му бъде отнета по чисто технически причини. Ще видите по-нататък, няма да казвам какви са те за момента, докато не излезе официално тази информация. Но всъщност ние днеска трябва да поздравим все още не официално, но да се надявам съвсем официално в следващите седмици това да бъде истински европейски шампион, какъвто всички очаквахме да бъде. Носителят на титлата е хванат с забранен стимулант и ако резултатът от втората проба го потвърди, ще имаме първия български шампион на континента в лицето на Владимир Далаклиев. Тази година Влади ще се бори за своя първи медал от Гран-при и съм сигурен, че ще го постигне. Ще влезе в шампионатните серии на големия шлем. Това е привилегия за първите 12 в света, с гордост заяви Бинев. След броени дни Далаклиев заминава за Истанбул, където от 6 февруари ще се състои европейското клубно първенство. През 2017 година, освен двойни исторически пробив на Влади Далаклиев при мъжете, българското тайкондо може да се похвали с първата световна титла при кадетите, както и с домакинството на две европейски първенства. Тази година страната ни става родина на мултиевропейските игри по тайкондо, които са своеобразно подобие на олимпийските игри. Те са отворени и в тях ще участват състезатели от всички континенти и от всички възрасти.